Трябва да пресметнем. 9,005 минус 3,6. Така че имаме 9,005 минус 3,6. Когато решаваме задачи с изваждане на дроби, най-важното нещо, което всъщност се отнася и за събирането, и за изваждането на десетични дроби, е да подравним десетичните запетаи. Така че имаме 9,005 минус 3,6. 3,6, така че сме подравнили запетайте и сега трябва да изваждаме. Така, нека просто ги извадим. Започвам от тук, започвам от петицата, имаме 5 минус нещо. Можете да си представите, че това е 3,6 или 3,6 и можем да добавим просто 2 нули ето тук. И всичко ще бъде отново същото, като 3,6. И когато го разглеждаме по този начин, виждаме, добре, 5 минус 0, това е равно на нищо, така че просто пишем 5 ето тук. Или можете да кажете, че като нямаме нищо тук, просто имаме 5 минус нищо, което отново е равно на 5, след което имаме 0 минус 0, което знаете, че е 0, и после имаме 0 минус 6. И не можем да извадим 6 от 0, така че трябва да добавим нещо в това място тук, и това, което ще направим, е ще вземем едно назаем, ще вземем едно от девятката, нека го направим. Така, вземаме едно. И това става на 8. И трябва да направим нещо с тази единица. Ще я преместим при десетите. Помнете, че цяла единица е равна на 10 десети. Това е място на десетите, така че това тук става 10. И понякога ви учат, че вземате назаем, но всъщност вие направо си отнемате и действително вземате 10 от съседното място вляво. Та това едно, което взехме, 10 десети, защото ние сме на място на десетите. И имаме 10 минус 6 е равно на 4. Тук ни е десетичната запетая. И после имаме 8 минус 3, което знаете, че е равно на 5. Така че 9,005 минус 3,6 е равно на 5,405.